скъпа Петя, честит празник, много щастие ти желая, много усмивки и много приключения. Пети, честит рожден ден, бъди жива и здрава. Наслаждавай се на хубавите моменти и на твоето творение Инката. Продължай да бъдеш яхото копеле, което си Пети. Обичаме те. Обичаме те. Пием за тебе. На здраве. Здраве. Пети, прекрасна, честит празник, честит рожден ден, да си много здрава, все така обичана и обичаща. Много те обичам от мен и от втори В клас. Прекрасен празник, много целувки, най-сърдечни добри пожелания. Честит рожден ден, госпожо Петя! Честит да бъде този ден, в който Петя е родена и е поела глътка въздух. Честит да бъде този ден, в който Петя е родена и е направила всички щастливи. Честит рожден ден, Петя! Пожелавам ти да си жива и здрава, много щастлива, много пътешествия, много хубави емоции, които ще бъдат предстоят. Да продължаваш да бъдеш най-добрата учителка, майка и приятелка, не на последно място. Много съм щастлива, че си част от моя живот, че си ми помагала и сме се забавлявали заедно. Аз искам да ти кажа, Петя, че ти си един уникален човек, който си заслужава всеки да познава. Искам да ти пожелая на първо място да си много здрава, да си много успяла, да си много удовлетворена, да си усмихната, да пътешестваш, да събираш плодовете на живота така както само ти умееш, да правиш нещата, които те даряват с радост и които единствено ти доставят удоволствие. Да вървиш смело напред в живота, въпреки трудностите, които понякога се изправят пред теб, ти умееш да ги бориш. Пожелавам ти да ти е здраво детето, да ти е щастливо, да ти е успешно, защото много голяма част от твоите мечти са свързани с бъдещето на Криска и затова от сърце ти пожелавам всяко нещо, което тя направи да е повод да се гордееш. Честит рожден ден, Пети! Обичаме те, обичаме те! Здравей, Пети! Честит рожден ден! Колко бързо времето лети, кога беше мъничка и колко бързо порасна. Мое малко момиче, моя малка жена, мое диво кукиче, победило снега. Господ знам, не обичаш, щом те даде на мен. Мое диво кукиче, мой бял утрешен ден. Усмихвам се с очите влажни и топло ти благодаря, че дишайки ме правиш важна, че ти си наша дъщеря. Бъди здрава, все така любяща и грижовна, обичаме те много. Бъди щастлива. Честит рожден ден! Честит рожден ден, скъпа Пети! Бъди здрава, много щастлива. Остани такава каквато си, защото създаваш много усмивки на хората около теб. На рождения ти ден другите ще ти създадат усмивки, сигурно си падаш от смях. Целувам те, честит рожден ден! Може би ще ми трябва звезда, в пълна нощ светла пътека. Може би ще ми трябва
Честит рожден ден! Желая ти много здраве, много късмет, любов, прекрасни мигове с любимите хора, да приоткриваш все по-интересни места и да бъдеш все така положителна. Весел празник от сърце! Здравей, Петрано! Когато Кръска ми се обади с идеята за видеопожелание за рождения ти ден, много се зарадвах и въодушевих. Нашето приятелство е доста отдавна. Още знаеш пети клас, когато ти се появи в нашето училище. Знам, че отначално те харесвах особено, защото имаше малко по-напориста. И освен това в първите седмици нямахме учебници по всички предмети. История също нямахме. Учителката изпитваше, решихме да избягаме целия клас, единствено ти и Маргото, двете подмазвачки, останахте. Но някак си ти успя да намериш път към сърцето ми, и то така сравнително бързо. И сме си приятелки и до днес. Честит рожден ден! Искам да ти пожелая преди всичко да си здрава, да има много любов в живота ти, във всичките форми и проявления, да има тази топлота, за която говорихме на последната ни среща, да има много интересни, вълнуващи пътешествия и да си много щастлива. И разбира се, да сме си все така приятелки. Още един път честит рожден ден, обичам те и те целувам. Здравей, Петя! Здрасти! След като Кристина ни е най-добрата приятелка в Германия, искаме косвено да те поздравим за рождения ти ден. Честит рожден ден, Петя! Пожелаваме ти много здраве, късмет, щастие, любов, да бъдеш винаги обичана и нека всичките ти дни да бъдат от слънце озарени. Честит рожден ден! Честит рожден ден, мила Пети! Пожелавам ти цялото здраве на света. Мисля, че се досеща все пак кой е, но нека разкрием загадката сега. Ей, вива моя Пети! Честит рожден ден! На човек с толкова богат душа като твоята бих могла само да пожелая да си жива и здрава. Ти си нашия мъдрец, ти си нашия вдъхновител, нашия приятел. Продължавай същия този дух, с тази енергия, да вливаш всичките изключителни неща в нас. Няма област, няма талант, няма идея, в която не мога да си представя. Бъди винаги този новатор, бъди винаги този ентусиаст, бъди нашата мила Петя. Обичам те от цялото сърце. Здравейте, класна! Чест рожден ден! Пожелавам ви най-вече здраве, защото без него няма на къде. Пожелавам ви да сте все така мила, добра и красива. Все така да предавате знанията с желание на бъдещите поколения и да учите младите на каквото трябва, както научихте нас. Не всички, но все пак. Пожелавам ви още много успехи с всички проекти, с които се захванете, защото знам, че са много. Пожелавам ви да остава малко време и за вас, за вашите книги и за всички ваши развлечения.
макар и на километри, вашата дъщеря прави всичко за вас. Много ви обичам, липсвате ми и да. Пети, честит рожден ден! Целувки, обичам те! Здравейте, госпожо. Няма да съм многословна, тъй като ще се видим на 14, но искам да знаете, че страшно много ви обичам и че Севтополис не е тракийски град. Здравейте! Поздрави от Канада! Как сте? Честит рожден ден, Пети! Да си жива и здрава още дълги години! Желая ти всичко най-добро на теб и на цялото семейство! Ciao! Hallo liebe Petra, ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag, viel Gesundheit, Glück und was du dir sonst noch so wünschst. Ich kann leider nichts auf Bulgarisch sagen, es tut mir echt leid. Ich hoffe, du verstehst mich und ich hoffe, du hast einen schönen Tag und ich hoffe, ich komme bald nach Bulgarien oder ihr kommt wieder nach Deutschland, dann sehen wir uns wieder. Hab einen schönen Tag und ganz liebe Grüße aus London. Честит рожден ден, Каки, жива и здрава и много целувки от нас. Тия цветя са за теб. Честит рожден ден, Калю! Много те обичаме! Всеки в този живот си има мисия. Твоята е да създаваш светлина. Нека радостта и страстта, с които вършиш всичко, са безкрайни. Честит рожден ден, Пешо! Много те обичам, пожелавам ти здраве и вдъхновение. Рожден ден, мамо. На този фон ли, на тая кърпа ли? По-лесно ми е да правя физиономии. Хайде да правя начало. Айде от начало! Здравей, скъпа Петя! Set me free. What's that crap? I know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging